Сега ние с Бай Боре, понеже ви обещах, че отново днес ще празнуваме Голодомора и санкциите и бедствието в Русия, решихме да ви поканим на ресторант. Сега, ние сме на около 50 метра от Кремъл, пихме кафе с Владимир Путин току-що и седнахме в едно ресторанче тук да си поръчаме сухари и чай, защото гречката свърши, магазините празни и в крайна сметка и това няма. Се наложи тук да... Бай Боре, покажи какво сме си поръчали, така малко да хапнем преди реалното хапване до вечера вкъщи. И така. А ти питаше какво е това ли? Това? Да, какво е това? Това е... Поръча така през това. Това в дива и изостанала Русия е начина, по който в ресторанта си поръчваш. Може да си смениш езика, ако искаш, китайски, английски, руски. Отваряш си менюто на масата, като седнеш, каквото искаш. Айде да речеме, каквото искаш. И почваш да разгледаш какво искаш, натискаш, поръчваш, цената тук. Да ти го поръчате. И не го поръчах, не съм го такова одобрил. И накрая цъкаш и го одобряваш. И го одобряваш и хубавите момичета там мога да ги покажеш. Хубавите момичета ще покажа. Идват и ти го носят. В дива, изостанала и гладна Русия. Бай Боре, ти сега много работиш днеска. Време ти е да хапнеш нещо. Да, между другото го чаках, аз да ви кажа, го чаках тук, говореше по бизнес пак 1 час тук, ще му изтина яденето. Айде стига. Работим ли, Бай Боре? Да. Сега, понеже имаме много пари тук, защото сме герои на капиталистическия труд, с Борис ние сме решили да платиме с банкова карта. Това е моята банкова карта. Естествено номера съм скрил, виждате ми името. Виза виждам, Виза. Това е карта Виза. Виждате ми името и кога е свършила. И понеже си мислите, уважаеми сънародници, че изключването на Русия от SWIFT системата е нещо, което е спряло тук каквото и да било, много се лъжете. Руските програмисти и руските банкери са го направили така, че аз не трябва да си обновявам картата изобщо. Тя се обновява самостоятелно, тя е Виза и тя работи в руския ресторант. Ето, гледайте сега. Плащаме си за храната. Айде, госпожо. Куда мне это класть? Секундочку. Така. Където си поръчахме тук. Ето ви е визата, дето не работи в Русия. Сега ще видите как се плащат сметки. Даже го пише. Е тук. Всичко работи. Бяха ваши, станаха наши. Моя карта, виза карта, всичко в Русия работи. Прошло? Това много яко видео. Спасибо за заплата. Заплатихме с виза карта, която е ушким expired, но си работи с руската банка. Хора, нямате представа степента, до която ви лъжат за всичко в България. Ама наистина. Ние с Бай Боре ви казваме истината. Всичко тук работи, тук има всичко и всичко окей.